Всички, аз съм БГ. Днес ще ви покажа как ме прецакаха, като снимах за моя канал. И гледайте. И така, или сега да видим всяко остава тук. Не, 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 не. Защо точно Азис? Не. Аз не те обичам, бе. Без коментар. Без коментар. Не за вярване колко тъпи песни прави Азисчо. Азис кой го обича? Никой, даже и аз! Не се храня, не! Не знам за теб, ама аз в момента те псувам, ама на ум. Не може да бъде как ме прецаках. Поне да не беше в клипа! То даже не прави правилно! Разгеле спря! Няма да коментирам какво се случи. И хора, това беше претакването, което беше супер гадно. Азис ли точно ми пусна? Поне да беше извън кадър. И това бях аз, иначе БГ. Благодаря, че гледахте. Чао!